Може би сте се чудили как точно да преминете през този процес. Доста лесно е да преместите данните си от iPhone към Android устройство. Всичко, което трябва да направите, е да се уверите, че имате инсталирано приложението Google Drive. Можете просто да изтеглите Google Drive от вашия магазин за приложения. Така че можете да го изтеглите от магазина за приложения и да го използвате, като просто се регистрирате или ако вече имате Google акаунт, да влезете в Drive с него. А сега идва интересната част. Как тогава прехвърляте тези данни от вашия iPhone към вашия Android? Всичко, което трябва да направите, е да натиснете иконата плюс тук, просто кликнете върху нея, изберете качване на файл и след това изберете снимки и видеа. След като изберете снимките и видеата, които искате да качите, нека просто изберем някоя на случайен принцип. Кликнете върху качване и файлът ще бъде качен във вашия драйв. Просто кликнете върху качване и качването ще приключи почти мигновенно. Сега на вашия Android всичко, което трябва да направите е да отворите Google Drive, но моля, уверете се, че сте изтеглили Google Drive и сте влезли със същия акаунт на вашия Android. Така че кликнете върху Google Drive, влезте със същия акаунт и всичко, което трябва да направите е просто да обновите и ще намерите изображението, което сте качили тук.